За някои хора пътуването е просто почивка. За други е нещо много повече. Аз съм Дени и съм екскурзовод. Близо 20 години живея между места, хора и истории. Не просто показвам дестинации. Аз ги преживявам. Намасте! И сега останахме в асансьора само аз и робота. Тук ще виждате реалните пътувания, историите от пътя и хаоса, който никой не показва. И полезни съвети от моята практика на професионален пътешественик. Така много приятно място, за да си изкарате времето в Макао. Това е една от най-красивите и дълги плажни ивици, съвсем близо до града, до която обаче често хората не достигат. Лично за мен този хотел си остава абсолютен фаворит, като комбинация между бюджет, качество на услугата и локация за остров Мадейра. Ако това ви е интересно, добре дошли!